Здравейте, аз съм доктор Цанко Стефанов и добре дошли отново в YouTube канала Online Medicine с доктор Цанко Стефанов. Знам, че отдавна не сме се виждали тук и може би времето, за да сме абсолютно точни, е повече от една година. Като през това време много неща се промениха и нека да ви разкажа набързо. Първо стартирахме медицинския блог към допълнение към YouTube канала, където споделяме с екипа ми още повече полезна информация за нашите читатели и последователи. Второ, може би сте забелязали, разбира се, че косата ми е пораснала, като това е част от промените, разбира се, които се случиха през тази една година. Други промени са, че си смених адреса на местоживеене, смених мястото, на което се снимам, и много други промени, за които няма да се впускам в детайли. И нещо, което никога не бих предположил, че може да ми се случи, но ми се случи. Покрай медицинския блог започнах да се занимавам с програмиране. Да, много правилно чухте. Блогът onlinemedicine.bg ме подтикна към това ново хоби, което развива в последната една година, което сега обхваща в пълен обем цялостна веб разработка с Python в бакенда, с програмни езици като PHP, JavaScript, отделно HTML, CSS. Много интересно, нали? Причината за това нещо е, че исках да създам някои калкулатори, да имплементирам някои калкулатори, които да използвам в практиката си, в блога също, които да ги предоставя абсолютно безплатно за други представители на лекарското, на медицинското съсловие, защото в нашите среди много от тези професионални калкулатори трябва да бъдат заплащани, за да се използват. Аз, разбира се, исках да ги имплементирам изцяло безплатно. Започнах да търся готови решения за тези калкулатори, които да имплементирам директно вътре в вебсайта, обаче те не работиха. Започнах постепенно да чета, че ми трябва програмиране с PHP language, програмен език, обаче аз без да искам, понеже по това време нямах абсолютно никаква представа какво правя. Записах Python, после не исках да се изложа пред преподавателите в университета, затова реших да продължа да уча Python. И така се случи, че започнах с Python, PHP, HTML, CSS и JavaScript да създавам динамични и хубави вебсайтове, просто като хоби, без абсолютно никакъв по-сериозен професионален ангажимент. Но днес не сме се събрали тук, за да си говорим за моите, така да се каже, програмистки умения и преживявания или пък за моята пораснала коса. Връщам се на екрана с обновен ентусиазъм и желание да продължа да ви предоставям най-актуалната и полезна медицинска информация. Нашата мисия на Online Medicine BG и на Online Medicine с доктор Цанко Стефанов остава същата: да ви държим информирани за последните медицински новини, да обсъждаме различни заболявания и тяхното лечение и да разглеждаме най-новите тенденции и научни открития в областта на медицина. И така, пригответе се за новото начало, за завръщането. Обещавам, че ще се стараем да качваме нови видеа всяка сряда. Разбира се, понякога може да има изненади. Който ме познава, знае, че аз съм доста спонтанен човек и мога да предприема различни решения, само и само тези нестандартни видеа, качени спонтанно, да имат някакъв ефект на разнообразие, т.е. да умекотим нещата, да няма някакъв супер стриктен контрол, защото в крайна сметка животът е един и трябва да се забавляваме. Не забравяйте да се абонирате за канала и да активирате звънчето, за да не пропускате никой от нашите следващи видеа. Благодаря ви, че останахте с мен и с нетърпение очаквам да продължим това пътешествие заедно. До следващия път, бъдете здрави и стойте информирани.